Скъпи съграждани, от името на нашия архиерей Великотърновски митрополит Григорий ще слуша кратък молебен, за да благодарим Богу, да благодарим на нашите предци. Защо е запалено питката? Кой е запалена печката? Нека се осеним с честният кръст. Бог да просвети нашия разум, душевните ни сили. Благословен е нашия Бог, всякога, сега и винаги, во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщният ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си, и не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. Господу да се помолим. Господи помилуй. Господи Исусе Христе Боже наш, Боже на всяко милосърдие и щедрости, Твоята милост е безмерна и човеколюбието не е изразима главина. Ние, Твоите недостойни раби, със страх и трепет падаме пред Твоето величие и смирено принасяме на Твоето добросърдечие благодарствена служба за великите Твои благодеяния, които си проявил към нашия български род през годините, вековете назад. Ние Те славословим, възхваляме Те, възпяваме и величаем, като Господ и Владика, и падайки пред Тебе пак Ти благодарим и смирено измолваме Твоето безпримерно и неизказано милосърдие. И както сега си ни удостоил да приемеш моленията ни и милосърдно да ги изпълниш, тъй занапред нека ония, които преуспяват в любовта към Тебе и ближния и напредват във всички добродетели, да получат Твоите благодеяния, с които се удостояват всички Твои бедни люди. И бъди църквата си, този град и нашия български народ от всякакво злополучие, и дай ни мир и безметежие, да винаги да принасяме благодарствена служба на Тебе, заедно с безначалния Твой Отец, през светия благ и животворящ Твой Дух, в едно същество прославеният Бог, да ни удостоиш, да Ти принасяме всякога благодарствена молитва, да Ти казваме преблаги слова и да Те възпяваме. Слава Тебе, Боже, благодетелю наш, во веки веков. Амин. Христос, истинският наш Бог, по молитвите на своята пречиста, непорочна и свята Майка, на светия Йоан Рилски чудотворец, на светия Стимий патриарх Търновски, на всички търновски светии, да ни помилва и спаси като благ и човеколюбец. По молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Бог да пази България. Честит и светъл празник!